Ще ви задам един въпрос. Знаете ли, че свободните професии плащат данък преди още да е приключила годината? Мнозина свързват плащането на данъци единствено с края на отчетната година. Но за свободните професии задълженията към държавата се разпределят във времето. Това се нарича авансово облагане. Авансовият данък представлява предварително плащане на част от годишния данък върху дохода. Той се внася на определени интервали, обичайно на 3 месече, с цел равномерно разпределение на финансовата тежест през годината. Така, при подаване на годишната декларация, остатъкът за доплащане е минимален или липсва. Нека да разгледаме един пример. Мария е графичен дизайнер на свободна практика през април. Тя издава фактура за 3000 лева. По силата на закона 25% от тази сума или 750 лева се считат за нормативно признати разходи. Така облагаемият доход е 2250 лева. При ставка 10% размерът на авансовия данък е 225 лева. Тази сума тя следва да внесе в бюджета за съответното тримесечие в определения от закона срок. Важно е да отбележим, че ако попадате под задължение да начислявате и плащате осигуровки, също се признават като разход, който ще намали данъка. А знаете ли кой още трябва да плаща авансов данък? Напишете в коментарите.